която наистина не познава граници. Един французин обикаля страната ни след посещение в Бобов дол преди повече от 30 години и обиква. Емануел се влюбва в звуците на българската гайда и създава два оркестъра, които веселят с народна музика по фестивали и събития във Франция. Французинът води майсторски класове по гайда и кларинет в престижни музикални институции в родината си с основателят на оркестър Маслинки в Ница. Ни среща сега Петя Желева. А това беше в 90-та година. Аз тогава бях на 17 години. Бях член от един френски ансамбъл, фолклорен ансамбъл за бретонски танци. В този ансамбъл свирих на бретонската гайда, биню и на кларинет. И ходихме там в турне в един град, Бобов дол, и на различни места в България. За мен беше впечатляващо архитектурата на градовете, тези големи паметници, имаше още социалистически надписи, това би малко беше впечатляващо. Аз вече обичах много славянските езици, много обичах кирилица и това много ми харесваше. Естествено, открих българската народна музика, но на ниво, на много по-високо ниво от бретонската народна музика и така се влюбих в страната. Така започва историята на Емануел. Французинът, който обиква България, подвластен на вълшебните звуци на българската народна музика. Купих си също една гайда. И върнах се и слушах непрекъснато тези записи и опитах се така на кларинет и на гайда сам да си уча. На кларинет биваше горе-долу, но гайдите въобще не работиха, не знаех как да ги настроя и не помня колко години стоих много разочарован как мога да направя, да ходя понапред. Трябва да намяра някакъв учител. И понеже казват, че учителят идва винаги, когато ученикът е готов, Емануел среща гайдарят Петко Стефанов, от когото получава първите си професионални уроци. И после като свърших обучението не по музика, защото учих фармацевтика, реших да ходя да живея там, да науча езика, да науча по-надълбоко музика и направих проект, получих стипендия от Френското министерство на науката и бях записан в академията в Пловдив, в класата на Мария Стоянова. От толкова време исках да живея в България, да уча, да говоря български език, че беше все един сън, става реалност. След година в Пловдив Емануел се завръща в родината си, за да следва пътя на фармацията, но остава близо до България, като прави собствен оркестър, който ще весели с български ритми във Франция. С този оркестър записахме един диск. Ние бяхме първите французи да свирим само народна музика, българска музика, и да имаме диск, издаден от българска компания. Сърцето му обаче остава в България. Чрез учителят по кларинет се запознах с жена ми тогава. Не само, че сънят стана реалност с музиката, но и тогава срещнах жена ми и съм имал две дъщери с нея. И благодарение на това също пазих връзката с България. Семейството се установява във Франция, но Емануел продължава музикалните си проекти с България. Води майсторски класове по гайда и прави автентични пискуни. Създава и втори оркестър за българска народна музика, този път на Лазурния бряг. Оркестър Маслинки също е включва само французи. Успели да не само да учат, но хубаво да свирят българската народна музика. За
повече от 30 години връзка с България, Емануел споделя, че емоцията на българина и привързаността към семейството са нещата, които цени най-много у нас. А това, което го натъжава, е опитът за загуба на идентичността. Всичко става въпрос на парите. Винаги мисля, че България е много зле, че няма да се оправи, но и те са България. Хубаво е да казваш, няма държава, не е хубаво и на Запад така е по-добре, вие така сте, онова сте. Дори да нямаш, да имаш, да кажем, бедна държава, ако внимаваш къде хвалиш твоите буклуцини в природата, това нищо не струва и ще имаш по-хубава страна. И все пак за Емануел позитивните неща в България са повече от негативните. Виждам България като втора родина, защото го усещам в себе си. Едно време исках даже да стана български гражданин. Се опитах в българското посолство в Париж, но това не стана. Но нищо, аз за мен го усещам, аз съм българин в сърцето. За Здравей България от Франция, Петя Желева.